А я ще ви черпа един неделен сутрешен текел по главната на Ямбол. Музикални празници, едно друго. Вчера имаше супер много хора, ако трябва да съм честен. Даже в момента им чуш, че има по-малко хора. Но събота вечер, джагара джугара. Неделя хората отмарят. Все още няма толкова много хора. Но много ми хареса. Както виждате, приятна, нова. Цветни флагчета, пък аз съм малко луд, на Шаренко се радва. И така, добро утро на всички. Хубав неделен ден. Починете, повъртете, кой както. Аз тръгвам посока Пловдив, къде ще стигна, не знам. Днеска съм си го определил за по-равнинен ден. Днес ще е деня на равнината. С какъв кеф го чакам този ден, след толкова катерения. Ще видим как ще стоят нещата. Тук е цветенца, натенца. А, мол, Ямбол. Голямата работа. Лейкоста. Вчера беше тъмно, не съм успял да разгледам всичко. Както казах, за първи път съм тук. Но с приятни впечатления. Кино Елит. Далище.